деца са миролюбиви и възпитани, да са пълни с любов и усмивки. Нека всички деца по света да са щастливи, никога да няма сълза по техните лица. Нека има мир за всички хора по света. Ако всеки човек направи по едно добро, няма да има зло. Ако всички живеем в мир, ще постигнем мечтите. Желая на всички мир, за да сте щастливи и никога тъжни. Нека всички деца по света да са добри, никога да не се карат и да се усмихнат. Пожелавам на всички деца по света да бъдат винаги с усмивка на лицето им, да бъдат здрави, щастливи, да греят като слънце. Нека всички деца да бъдат усмихнати и никога да не се веселят. Нека децата по света да бъдат много на приятели. Пожелавам ви усмивките да запалят от децата ви и винаги да сте щастливи. Свят е войни, нека всички хора да се обичат, заедно да се подадем ръка.